Здравейте на всички! Днес ще ви покажа един много лесен метод, чрез който можете да разберете каква ще бъде вашата година, какво да очаквате, кои сфери от вашия живот ще бъдат активни и какво да очаквате през следващата година, като използваме годишни профекции, астрологични годишни профекции. Профекциите са предсказателен метод. Те са безкрайна повторяемост на цикли и събития, като може да се направи профекция на дадена планета, на дадена точка в нашия хороскоп, но днес ще се фокусираме само върху астрологичните годишни профекции, като годишният цикъл се отброява от рожден ден до рожден ден, а не от януари до декември. Не за календарна година, а годината от нашия рожден ден. В момента, в който навършим определена възраст, започва и нашата астрологична година. Така че гледате по рожден ден. От рожден ден до рожден ден. Не, повтарям пак, не е за календарна година. И обикновено на всеки 12 години цикъла се сменя, пак се връща в началната точка. Ето вижте, когато се раждаме, тук сме на 0 години, от тук започва цикъла. Когато сме на една година, се намира в втори дом, когато станем на 2 години, трети дом и така всяка година се сменя и на 12 години се връщаме отново в първи дом. Когато навърши детето 12 години, цикъла приключва, започва нов цикъл отново от начало. Такъв е принципа. И така, много е лесно, просто виждате в момента на колко години сте, колко години имате навършени, например 38, когато навършите, от вашия рожден ден, когато навършите 38 години, до другия ви рожден ден, вие се намирате тук. Активен е вашия трети дом. По този начин намирате си годините в тази табличка и виждате на кой дом отговарят. Това означава коя сфера от вашия живот през тази година, от рождения ви ден до другия ви рожден ден, ще бъде активна и съответно какво да очаквате. И сега накратко ще обясня за всеки дом. Например, ако тази година навършвате 36 години или 48 или 60, това означава, че първи дом се активира и всички сфери на вашия живот, които са свързани с първи дом, ще бъдат активни. Фокусът ви ще бъде насочен на там. И така, първи дом тук означава, че фокусът ви ще бъде насочен върху вашето личностно развитие. Всичко свързано с първи дом. Външен вид, характер, тяло, как изглеждате, здраве, вашето физическо състояние. Всичко това ще бъде фокусирано. Там ще бъде насочен вашия фокус и вашето внимание. И ще ви се случват неща, които ще ви насочат натам. Ще ви помогнат да подобрите вашия външен вид, вашето физическо състояние, личностно развитие. Много е подходящо всякакви практики, всякакви неща, които ще помогнат на вашето личностно развитие през тази година. Това може да бъде година, в която да ви донесе много нови начала, да започвате нови неща, свързани с вас, с вашия имидж, с вашия външен вид, с вашето личностно развитие. Стартиране на нови проекти, всичко ново, започване на всичко ново е подходящо през тази година. Първи дом.
Ако втори дом се активира, ако навършвате 13, 25, 37, 49 или 61 години, това означава, че а, през тази година фокусът ви ще бъде насочен към вашите финанси, връзката ви с парите. Тук можете да научите уроци свързани с парите, чрез печалби или чрез загуби. Може да научите някакви такива уроци. Връзката ви с парите ще е фокусът и може да има някаква промяна, подобрение по отношение на връзката с парите ви. Може фокусът да е върху спестяване, бюджетиране, правене на план, как да разпределяте вашите финанси, преглед на доходи, на приходи, на разходи, някакъв такъв финансов отчет. Като е възможно също да се подобри вашето финансово състояние, да започнете да печелите повече пари. Възможно също пък и да почнете да харчите повече пари. Всичко свързано с парите и финансите ви фокусът ви ще бъде там. Като също тук във втори дом са и ценностите, като нематериални ценности, ами вашата ценностна система. Какво е важно, ценно, скъпо за вас? Можете да си направите някаква равносметка и промяна в ценностната система също да настъпи през този период. Втори дом също е свързан с хранене, хранителни навици. Възможно е там да се насочи също фокуса, да има някаква промяна да настъпи там. Или просто да промените начина си на хранене, да промените някои ваши навици, да въведете някои навици или да премахнете някой лош навик. Така, трети дом. Ако тази година навършвате 14, 16, 26, 38, 50, 62 години, това означава, че през тази година от рожден ден до рожден ден трети дом ще бъде активиран. Фокусът ви ще бъде насочен към трети дом. И трети дом е дома на комуникацията. Всичко свързано с комуникация, начина ви на изразяване ще бъде активирано. Възможно е фокусът да е върху развитието, по някакъв начин развитие и изследване на вашия ум, начина ви на изразяване, това, което казвате и как го казвате. Както и възможно е тук да започнете да учите нещо ново, нови езици, четене на книги, повече четене през тази година. Може да отключите някакви нови умствени и творчески способности по някакъв начин. Да започнете, например, да си водите дневник, да си записвате някакви неща, да започнете да пишете книга, да публикувате нещо. Например, ако вече имате написана книга, то това е подходяща година да я публикувате. Може да започнете да се занимавате с музика, например, също свирене на музикален инструмент през тази година. И всичко свързано с комуникация, изява, писане, публикации се активира през тази година. Фокусът ви може да е там. Също така може да е отношението ви към братя и сестри, повече да общувате с вашите братя и сестри, също така съседите са по трети дом. Фокусът ви може да бъде насочен там, като може също да има и проблеми с братя и сестри, проблеми с съседи, може да даде проблеми в комуникацията. Но пък може и да
зависи от вашите лични планети. Може да даде както трудности, така и да подобри тези сфери, да подобри вашата комуникация, отношения с братия, сестри и съседи. Но при всички случаи фокусът ще е под някаква форма насочен там. Така, 4-ти дом. Ако тази година имате навършени 15, 27, 39, 51 или 63 години, то вашия 4-ти дом се активира и фокусът ви ще бъде насочен на там. А 4-ти дом, това е дома на нашето семейство, корени, родители, нашия дом, нашия вътрешен свят, къде се чувстваме сигурни, защитени, нашия личен начин на живот. И като цяло това е нашето домашно щастие. Фокусът ви през тази година ще е насочен тук. Как да подобрите вашата семейна среда, вашия дом, как да го направите по-уютен. Може през тази година да искате да прекарвате повече време у дома с вашето семейство, с най-близките си. Също е подходяща година за всякакви въпроси, свързани с дома, с вашите предци. Подходящо е да потърсите повече информация за вашите корени, за вашите предци, баби, прабаби, дядовци, да си направите родословно дърво, да се свържете с вашия род, с вашата родина, с вашето семейство, родители. Възможно е също там да има някаква промяна, някакви проблеми, но като цяло фокусът ви е насочен на там. Така, 5-ти дом. Ако имате навършени 16, 28, 40, 52 или 60 години, то тази година 5-ти дом се активира. 5-ти дом, това е дома на романтика, удоволствие, деца, хобита, таланти и вашето собствено лично щастие. Вашия творчески потенциал е тук, хобита, интереси, вашето детство също, спомени от детството. И като цяло 5-ти дом е свързан с романтика, романтични партньори, гаджета, излизания, срещи с нови романтични партньори. През тази година можете да откриете нови таланти, нови неща, които обичате да правите. Също така може да се запознаете с нов любовен интерес, да влезе в живота ви. Много романтика, много любов, както казах, много нови гаджета през тази година също. Или пък ако сте семейни, може да имате дете, или фокусът ви да е насочен върху вашите деца, нещо да се промени в живота на вашите деца. Като този дом може да се активира по положителен и по отрицателен начин. Може да доведе както нови неща и щастие в тази посока, така и може да донесе проблеми в любовните взаимоотношения. Зависи, от вашия личен хороскоп. Но като цяло 5-ти дом е много добър дом, така че със сигурност ще ви донесе романтика, любов, нови хобита, много творчески неща. Ще ви разшири в тази сфера и по принцип е хубав период, дори да има някакви изпитания, някакви трудности. В тези сфери ще ви донесе и много положителни неща. 5-ти дом е много, много добър дом. Така, минаваме нататък. Ако сте навършили или навършвате 17, 29, 14, 53 или 65 години, то тази година от вашия рожден ден до следващия ви рожден ден 6-ти дом е активен.
За разлика от пети дом, шести дом е малко по-скучен дом. Тук фокусът ви е насочен върху вашето ежедневие, работа, начин на живот, здраве, всичко свързано с всекидневието ви, ред и чистота, както и домашни любимци. Възможно е фокусът ви да е насочен тук, ако вече имате домашни любимци, повече грижи, повече време да прекарвате с вашия домашен любимец, или пък тази година е много подходяща. Ако нямате домашен любимец, а искате да си вземете някакъв домашен любимец. Фокусът ви тук е свързан с вашия начин на живот, здраве. Може да подобрите вашето здраве, да започнете диета, да започнете да правите някакви нови практики, да спортувате, фитнес, диета, всичко свързано с подобрение на вашето здравословно състояние. Възможно е също да промените някакви навици, начина ви на живот да се промени. Например, ако преди сте били по-активни сутрин, сега да сте по-активни вечер, да започнете да си лягате по-рано или по-късно. Всякакви промени в начина ви на живот, в навиците ви, здравословното състояние, възможно ли са проблеми в тези области, проблеми с здравето, или пък ако до сега сте имали проблеми, здравословни проблеми, то сега да се подобрят. Но под някакъв начин фокусът ви, енергията, фокусът ви ще бъде насочен там. Това ще е темата, основната тема в следващата ви година. Начин на живот, всекидневие, здраве, домашни любимци. Това е ще бъде характерно за тази година. И така, преминаваме нататък към седми дом. Ако имате навършени или навършвате 18 години, 30, 42, 54 или 66, то тази година седми дом се активира и всичко свързано с този дом ще бъде фокусирано през тази година. Като това е домът на партньорските взаимоотношения, брак или бизнес партньори и като цяло връзката ни, отношението ни с другите. Ако първи дом това сме ние, нас самите, то седми дом това са другите. Нашия партньор, бизнес партньор, хората с които имаме сключени някакви договори, хората с които общуваме. И през тази година там ще бъде фокусът. Отношението ни с нашия брачен партньор или бизнес партньори, каква е връзката ни с тях. Както и през тази година може да научим от другите чрез нашия партньор да разберем нашата връзка и това, кои сме ние и какво искаме, тъй като нашия партньор е нашето огледало и чрез нашия партньор ние може и да разберем това какво искаме от връзките и от партньорствата си, каква е в момента нашата връзка, какво е нашето място в тези взаимоотношения и какво трябва да направим, как да подобрим тези взаимоотношения. Всичко това може да научим през тази година, като трябва чрез другите и чрез връзките си да разберем кои сме ние. Това е един от уроците, който може да научим през тази година. Като също са възможни проблеми с брачния партньор или пък ако нямате такъв до момента, ако не сте семейни, е възможно през тази година да създадете семейство, да сключите брак или да сключите някакъв важен договор, да си намерите нов бизнес партньор.
Всичко свързано с партньорствата фокусът ще бъде там. Там може да има нови неща, може да има проблеми, трудности, изпитания, но фокусът е там. Така, следващия дом е 8-ми дом. Ако през тази година навършвате или имате навършени 19, 31, 43, 55 или 67 години, то това е вашата лична година. И през тази година всичко свързано с 8-ми дом ще бъде активирано. Там ще бъде насочена вашата енергия. 8-ми дом е свързан с дълбока трансформация. Тук също са пари, но общи пари. Ако 2-и дом са нашите лични финанси, то 7-ми дом тук са общите ни финанси, парите на нашия партньор, съпруг-съпруга, наследства е по 8-ми дом. Също така това е дома на секса, на смъртта, като смърт може да е в преносен смисъл, не значи, че някой ще умре през тази година. Може нещо символична смърт, нещо да прекратите. Като също това е дома на дълбоките чувства, на интимността. През тази година може да изследвате вашата тъмна страна, вашите дълбоко скрита интимност може да развиете през тази година. Дълбоките връзки с хората. Тук може да има някакви тайни връзки. Също лоша карма е по 8-ми дом. Окултното, всичко свързано с окултизъм, астрология, мистицизъм, магии. За тези неща отговаря 8-ми дом. И сега вече как и по какъв начин ще се прояви при всеки ще бъде различно, зависи от личния ви хороскоп. Но тук може да претърпите една дълбока лична трансформация, да изследвате вашите дълбоки, скрити желания. Може някакви кармични уроци да се научат, да срещнете някакъв кармичен партньор, към който да сте много привлечени, обикновено силно сексуално привличане, да има много страст. Възможно е да се разширите, вашите сексуални преживявания на сексуално ниво, някакво разширяване, някакви уроци, нови сексуални партньори. Възможно е също да получите наследство, да получите пари от други хора през тази година или просто фокусът ви да е там, да се занимавате с уреждане на наследства. Възможно е да започнете да учите астрология, някакви окултни науки през тази година. Някакви дълбоко скрити тайни могат да излязат наяве или пък може да се опитате да скриете нещо. Скрити неща, тайни взаимоотношения е възможно или да започнете някакви такива, или пък ако вече сте в такива да излязат наяве. Но фокусът по някакъв начин ще е насочен там. Може да също така промяна в сексуалните ви предпочитания може да настъпи през тази година. Но всичко свързано с тези теми, които споменах, под някаква форма ще се активира, там ще е фокус. Така, преминаваме към 9-ти дом. Ако тази година имате навършени или навършвате 20, 32, 44, 56 или 68 години, то всичко свързано с 9-ти дом се активира, а именно 9-ти дом тук е всичко свързано с пътувания, разширяване на мирогледа, нови неща, чужденци, връзка с чужденците, религия, философия,
нови възгледи, политически възгледи, всичко това е свързано с девети дом. И през тази година тук като цяло фокусът ви ще е върху разширяване, изследване на нови неща, нови места, чужди страни, различни нови чужди култури, нови философии, като цяло нови перспективи върху живота, религии, политически възгледи, придобиване на повече знания и мъдрост в тази сфера, трупане на житейски опит. Това е година за трупане на житейски опит чрез изследване, разширяване, изучаване на нови неща, нови места. Като цяло това е късметлийска година, девети дом, така че ще имате много късмет, но и особено ако фокусът ви е върху духовното, девети дом отговаря за духовно развитие. Всякакви духовни практики са подходящи през този период. Пътувания, всичко свързано с чужбина и с нови култури и религии ще ви донесе късмет. Това е хубава година, но тук също и трансформация чрез придобиване на знания. Това ще е характерното през тази година за вас. Така, минаваме нататък. 10-ти дом. Това са, ако имате 21, 33, 45, 57 или 69 години. Тук това е период на признание. Слава, признание. Фокусът ще е върху вашата репутация, кариера, издигане, започване на нова работа, по-висока длъжност, издигане в обществото, добра репутация. Финансов напредък също може да ви донесе тази година. Тук усилията ви се възнаграждават през тази година. Получавате признанието, което сте чакали. Берете плодовете на вашия труд през тази година. Може нова работа, по-високо заплащане. Като цяло е напредък във всичко, в което полагате енергия. През тази година ще видите напредък. Положителни резултати. Като е възможно също и фокусът ви да е насочен към кариерата, където да имате някакви проблеми, но в крайна сметка ще ги преодолеете тези проблеми и ще получите признанието през тази година, което заслужавате и което чакате. Възможно е също обаче и проблеми с вашата репутация или някой да се опита по някакъв начин да срине вашата репутация и там да насочите енергията си, там да е фокусът ви, но като цяло, пак казвам, е положителна тази година за вас по отношение на кариера и репутация. Така, 11-ти дом. Ако тази година имате навършени или навършвате 22, 34, 46, 58 или 70 години, то всичко свързано с 11-ти дом. Тук са приятели, групи всякакви, мечти, визията ви за живота. Това ще е, фокусът ви ще е насочен към тази сфера. И тук е нашата способност да материализираме. Ако сте си мечтали за някакви неща, визуализирали сте, правили сте различни ритуали, практики за привличане, за закона на привличането, то тази година ще ги материализирате. Възможно е много от вашите мечти да се сбъднат през тази година. Фокусът ви тук също може да е насочен към вашите приятели. Всичко свързано с приятелите ви ще ви донесе късмет. Нови приятели или повече време да прекарвате с приятелите си.
Всичко свързано с групи, общности, комуникация в тези групи, вашия социален кръг е по 11 дом. Визията ви за живота, мечти, надежди, създаване на всякакви групи е много подходящо през тази година. Сбъдване на мечти. Просто през тази година мечтайте, сбъдвайте мечтите си. Участието ви в групи, във вашия социален кръг е важно тук. Чрез приятелите си, чрез вашия социален кръг можете да сбъднете мечтите си през тази година. Така че фокусът ви трябва да бъде насочен на там. Възможно са проблеми с приятелите също, но като цяло също е положителен. Тази година ще е положителна за вас. Прекарвайте повече време с приятелите си, защото по този начин може да сбъднете мечтите си. Нещо свързано с вашите приятели ще ви донесе също така и късмет. И накрая последния 12 дом. Ако навършвате тази година или имате навършени 23, 35, 47, 59, 71 години, то тази година фокусът ви ще е насочен към всичко свързано с 12 дом. 12 дом е малко труден за анализиране. Трудно е точно да се каже какво да очаквате. Защото 12 дом е таен, скрит дом. Това е дома на духовността. Тук обаче са и нашите дълбоки травми. Всичко тайно и скрито е по 12 дом. Тук също са и тайните любовни взаимоотношения. Може да започнете такива. Тук това е кармичен дом. Възможно е да научите някакви кармични уроци през този дом, да се срещнете с кармични партньори, хора, с които който вярва в прераждане, в минали животи, сте се познавали, имате някаква карма да изплащате. Когато говорим за карма, може да е добра карма, може да е лоша карма, може да натрупате някаква добра или лоша карма през този период, или да си изплатите някаква лоша карма от минали периоди. Но тук също така и връзката с духовното. Може да откриете някаква нова връзка с духовния свят през този период, да започнете духовни практики. Тук това е период за равносметка, да си дадете, тъй като завършваме един цикъл, някакъв вид равносметка, уроци да се научат или да свържете дълбоко с вашата душа през този период. Подходящо е за лекуване на стари травми. Подходящ период е за започване на терапия, работа с терапевт, психолог, някой, който да ви помогне да излекувате травмите си. Книги на тази тема също, всякакъв вид обучения, всичко свързано с вашата душа, вашата психика, вашия личен дълбок вътрешен свят, вашите травми. Под някаква форма ще излезе наяве или е хубаво да работите върху тези въпроси през тази година. Но като цяло, въпреки че не звучи така доста положителна и обнадеждаваща тази година, ще ви помогне духовно много да израснете, да намерите себе си, да научите, да разберете смисъла на вашия живот, вашите уроци, каква е вашата мисия, защо ви се случват нещата, които ви се случват. Така че тази година ще ви донесе много мъдрост, много
осъзнаване, лекуване, израстване. Така че в крайна сметка ще бъде положително. Просто тук няма да знаете точно как, защо ви се случват някои неща, но всичко е уроци и в крайна сметка, завършвайки този цикъл, след като приключи тази ваша година, отново се връщате започва нов цикъл за вас, така че тук е някакъв символичен край и ново начало ви очаква през тази година. И това е за астрологичните годишни проекции. Надявам се, че ви беше интересно. Това е един много лесен начин за хора, които не се занимават с астрология, просто само знаейки колко години навършвате, една обща така представа за това какво ще ви донесе следващата година и къде да насочите фокуса и енергията си. И надявам се, че ви беше интересно и полезно. Това е за сега от мен. Чао и до следващия път!